На 23 март на Черноморието ще е облачно с валежи, като през деня снегът ще премине в дъжд. Ще духа умерен и временно силен северозападен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 1 градус, а максималната ще достигне 5. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от минус 3 градуса в Русе и Добрич до 5 за Бургас, за Шумен минус 1 градус. Максималните температури ще достигнат най-високи стойности в Бургас 9 градуса, за Добрич 5, в Шумен 1, а в Русе 0 градуса. Температурата на морската вода е около 7 градуса, вълнението на морето ще е 4 бала. В събота във Варна ще има променлива облачност, а максималната температура ще е около 3 градуса. В неделя отново ще има променлива облачност, а максималната температура ще започне плавно да се покачва и ще достигне 7 градуса. Новата седмица ще започне с максимална температура около 13 градуса, с променлива облачност и краткотрайни превалявания от дъжд.